da te zaboravim, ne tražim previše, još jednom kao pre, slaži da voliš me. За тези, които търсят емоцията на нощта, Планета Пайнер клуб Хасково дава винаги повече. Добре дошли в един от най-атрактивните клубове на град Хасково. Тук всяка седмица може да купонясвате на живо с звездите на телевизия Планета. Единствено и само при нас специални промоции на най-новите хитове и албумите на месеца лично с звездите. Побързайте и резервирайте своето участие в клубната емоция на нощта. Телефон за резервации 0886 111 333. Идвай, чакай ни нощта. Планета Пайнер клуб Хасково. Ела при нас. Яко парти хитове до сутринта, крейзи танци, май ще събори клуба. Анонимни погледи палят кръвта и усещам близо, че е любовта. Ай, чикита, hasta la vista! Какво ще кажеш да се 12 май, четвъртък, със специалното участие на Ивана. Да полудеем тази нощ. Стоя отстрани, а моите очи не вярват, че той си окая. Дали ще си сам, без мене не знам, но зная, че все ми е тая. Не ме моли да простя, за кого се мислиш ти, провали любовта, още днес си виси. Не ме моли, не лъжи, не обичай, не моли, писна ми да слушам. Без сърца в нас, без сърца изгорят бавно в нас. Повече не ме мъчи, целувай ме. Целувай ме. Целувай ме. Ресторант Приказките край Хармони. 12 май, четвъртък, Галя и Биляна и оркестър Приказките. Стоя отстрани, 13 май, петък, със специалното участие на Даниела. окая. Дали ще си сам, без мене не знам, но зная, че все ми е тая. Какво ще кажеш да се напием и всички 14 май, събота, гостувай Ивана. да полудеем тази нощ. Заповядайте в музикален магазин Планета Варна, намиращ се на булевард Сливница номер 14 срещу хотел Черно море. Тук може да намерите всичко, от което се нуждаете. Най-новите албуми и компилации на всички видове носители с гарантирано качество. Голямо разнообразие на стилове от българска и лицензирана музика. Възможност на живо да видите и получите автографи от звездите на Планета Пайнер. Музикален магазин Планета Варна. Очакваме ви! Списание на Фолк вече излиза всяка седмица. Нов Фолк, луксозното издание, с което звездите 8 години влизат във вашия дом. Горещи новини, интервюта, репортажи, пикантни подробности от живота на певците, които харесвате. При нас фактите са проверени. Прочети Нов Фолк, научи истината. Търсете ни всеки вторник. Hvala lijepo. Hvala. Hvala. Idemo dalje, sad ćemo
malo da se vratimo u starija vremena. Nešto starije, tako. Baš. Vidim ja da